Здравейте! В това видео ще се опитам да ви разкажа за положителните страни в живота на хората с нарушено и нулево зрение. Дали наистина има такива, ще разберете, ако останете до края на видеото. Първото положително нещо е това, че на един човек с нулево зрение не му е необходимо осветление при изпълняване на ежедневните неща вкъщи. Примерно той може да готви, да чисти, да практикува някакво хоби, да се забавлява, да рови в интернет, да се събира с други хора с нарушено зрение и може на никой да не му направи впечатление, че в самото помещение е тъмно. Даже се случва понякога човек с нарушено зрение след седмици да разбере, че вкъщи има светната лампа. Същото се отнася и за придвижването навън. Когато един човек няма чувствителност към светлина, за него няма значение дали е ден, дали е нощ, стига да си знае маршрута, той ще се придвижи от точка А до точка Б. Второто нещо е свързано с използването на компютър и смартфон. Когато се използват така наречените екранни четци, за човек с нарушено зрение не е необходимо да се взира в дисплей, така че съвсем спокойно може да си легне с една безжична клавиатура и безжични слушалки, да се рови в интернет, да си пише с разни хора, да слуша музика, да чете книги, пак чрез слушане, като не е необходимо цялото взиране в дисплей, което го има при нормалното използване на тези устройства. Третото нещо е свързано с погледите и израженията на околните. Когато, например, се придвижваме навън, няма как да видим, че някой ни е погледнал странно или по някакъв друг особен начин, просто продължаваме напред и не забелязваме. Другото нещо е, че не обръщаме чак такова внимание на външната среда. Когато наоколо не е много приятно, ние просто няма как да забележим. За нас е важно да се придвижим и да стигнем там, на където сме тръгнали. И последната положителна страна в живота на хората с нарушено зрение се състои в това, че на нас ни е много по-лесно да се абстрахираме от визуалната страна на дадено нещо. Например, като познаваме даден човек, за нас е много по-лесно да се огледаме в неговия вътрешен свят, неговия характер, начин на мислене, поведение, реакции и така нататък. Не ни интересува чак толкова външния му вид. Същото се отнася и за храната, различни продукти от ежедневието и така нататък. Какво може да се извлече като заключение? Когато видите човек с бял бастун да минава около вас, просто не бързайте да си скапвате настроението, да го съжалявате. Обикновено нещата не са чак толкова трагични, колкото изглеждат. Може точно в този момент около вас да минава един щастлив човек. Помнете, че животът е хубав и от мен до скоро.